Остава. Слушай, що не вземеш да го махнеш това пощиняк? Не мога да фана те от теб. Морулка, махай си оттам, че пречиш на комшията да фани тебе. Чинията, бе, Мичо, чинията, не жената. Пречи ми е сапика. Пак аз ти специално взех отпуска. Как стане то с работа? С жената искаме да гледаме сериалито. А чинията, нали, лови сигнала за сериалито? Как бе? С Easy TV Net има повече канали дори от твоята чиния. Това е луксозния интернет и телевизия. Ще ти демонтират чинията безплатно и ще платят 25 лева, защото я връщат на вторични. А така кажи, бе, комшо. Давай на луксозното. Хвърли чинията, вземи кеша. Easy TV Net ти дава 25 лева, ако ни дадеш старата си сателитна чиния. Мини на луксозния интернет и цифрова телевизия с стотици канали и HD пакет. Стабилен интернет от 900 мегабита в секунда. Easy TV Net – модерното решение за телевизия и интернет.